Тази критика, тя, за да е отговорна, трябва да е по-гласовита. Защото много е важно какво казва гуверньора на БНБ. Той казва истината, но и Симеон Дянков също го уважавам. Аз поне го уважавам като експерт и като икономист, но той сам си призна, че имал момент, в който за тези проблеми като че ли не е трябвало да се говори. Но вижте, то не става така. Ако ние не си казваме истината, каквато и да е тя, дори да е болезнена, на време, след това вече след дъжка чулка. След това може да си говорим, че вече 2026, ама 2026 е продължение на 2025. Щом 2025 сме си затваряли очите за дефицита, който е по-голям, и сме виждали как държавата си изтегля един дълг, който обаче не го отчита и го вкарва през БВР и през енергийните компании, си го тегли с дивиденд, но това нещо не излиза в дефицита. Това е една гъвкава, креативна такава стъкмистика, заблуда на обществото, заблуда на партньорите, но мълчим. Защо? Защото трябва да се постигне геополитическата цел влизане в еврозоната. Добре, хипотетично, че това е вярно. Като влезеш вътре и си със свръхдефицит.